на всички, които се включат. Душата, ние много пъти сме говорили за мъжката, за женската енергия. Или аз съм споменавал много пъти като моя любима тема. Защо? Защото ние с помощта на частично мъжката и женската енергия, която се намира в нас, ние всъщност така откриваме божествените енергии, т.е. откриваме единство. Защо? Защото се опитваме да ги обединим. Те са в нас, обаче са разделени. Всеки един човек има мъжка и женска енергия, обаче по един или друг начин тази енергия е разделена. Ако искате лява половина, дясна половина на тялото, на мозъка, и ние самите се опитваме да я съберем в себе си, за да може да разберем повече Твореца. Каква е връзката на душата с тялото? И тя е нещото, което всъщност ни кара да може да инстинктивно ние да търсим връзка с божествените енергии. Ние възприемаме света с чувства. Тоест, те се пораждат от това как работи нашата сензорика. За да може да подобрим нашата връзка с божествените енергии, ние се свързваме буквално с нашата душа. Това е принцип, който е хубаво да го разберем, защото така разбираме повече за първия принцип, в който го имаме. То е принципа за това да разберем за единството. За това как душата, тялото, духа, това всичкото е едно. След това имаме други два принципа на продължаване на рода, и следващия принцип е на самосъхранението. Това са тези три принципа, с които сме родени. Аз днес искам да разкажа малко повече за принципа, не за самосъхранението, защото принципа за самосъхранението е, реално погледнато, е принцип, който е еднакъв и за мъжката и за женската енергия. Защото те са като цяло дошли, за да могат да преживеят и да открият повече за партньора, т.е. за същоположния пол. А всъщност най-готиното в цялата игра това, че ние буквално го имаме в себе си, а обаче не може да го намерим вътре в нас, и точно поради тази причина ние го откриваме в партньорските взаимоотношения. Явно с противоположен пол. Затова да продължим рода, едно от основните неща, в които и мъжката, и женската енергия, е хубаво да се научат какво е това любов. А защо? Защото там има жертва. Защото има принцип, в който търпение, принцип, в който човек учи в тежест, в болка, в аскетизъм, за да може да разбере повече за любовта. Защо душата избира да влезне в женско тяло? Защото иска да натрупа опитности. Разбира се, всичко се свежда до тези опитности. Душата иска да натрупа опитности с това какво е това да откриеш любовта. Как? Когато се появява детенцето. Тоест, всяка една жена, която е от редено, дадено е да забременее, всъщност това е единственото условие, в което да развие качество в себе си, любов. Защо? Защото принципа на женската енергия е да се грижи, да създава живот, и в същото време принципа на женската енергия е да отнема живот. Как се случва това нещо? Е изключително интересно, защото в емоцията жената, в нейната психическа енергия, всъщност може да бъде много силна. Тоест, тя не разбира, всъщност и мъжете не разбират какво се случва, но в емоцията жената наистина може да убива. Ако
жената не осъзнае това в преражданията си, реално погледнато продължава да се лута и да не може да разбере, че всъщност докато живее и ако има претенции към мъжете, да кажем, ако има претенции към всички хора, включително и към жените, защото като се свържи в принципа на мъжката енергия на другите жени, тя пак би могла да е в конфликт с мъжката енергия по принцип. Затова е много важно да си вземе този урок, в който, особено дамите, в който да приемат тази безусловна любов, която е свързана с това да дадат тази безусловна любов към детето си. Защото то е свързано с подкрепата, принципа на храненето, принципа на нежността, на отговорността, всъщност, което е и повече мъжка част от качествата. Но най-важното нещо е жената да с помощта на детето тя да се свърже и да опознае божествените енергии, като му даде безпрецедентна, безкомпромисна или безпринципна любов, която е да отгледа детенцето си. Така, може, разбира се, не казвам, че всеки път жената трябва да направи това нещо, но понякога, ако душата и плана на душата е свързан с това, че жената да отгледа детето и след това да продължи в усвояване на това какво е мъжката енергия, програмата на душата може да се окаже, че може да промени принципа и в който се случва днешно време, жените да почнат да работят. Тоест, принципа в който те искат да избягат от къщните задължения, за да може да отидат и да разтоварят психичната си енергия в работата. Какъв е принципа на това нещо? Е, че жената отива на работа, за да може да си почине. Защо? Защото принципа на женската енергия е да бъде социална. Тоест, принципа и силата на жената е да направи социални отношения с хората. Когато тя се радва на хората, когато ги огрижва, когато ги разбира, тогава тя е наистина в силната си женска енергия. И много често, когато дамите отиват на работа и получават точно това нещо, което е принцип на това да намерят приятелки, не говоря за мъже, говоря за жени в работата или за мъже, които са в женска енергия, тогава наистина работата, която работи, тя не създава трудности, тя не хаби енергия. Напротив, тя балансира своята психична енергия, така че като се върне вкъщи, да може да се справи с домакинските неща. Така може ли един мъж с женска енергия да се промени? Принципа на мъжът е да се променя. Всъщност, истината е, че мъжът е този, който може да променя характера си. Жената трудно би променила характера си, защото принципа на жената не е да променя характера си. Тя е твърда отвътре и е мека отвън. Не ли ти пишеш, че мъжът е в женска енергия и той да се промени? Ако мъжът е в женска енергия, по-трудно или даже почти невъзможно, защото, пак казвам, принципа на жената не е да се променя. Принципа на жената е да усвои любовта, да усвои принципа на връзка с комуникация и отношения с хората, да създаде добри връзки между хората. Когато го направи това нещо, тя се радва. Защо? Защото енергията тече много лесно. Когато се случи тази обмяна на енергия, жената се радва, открива принципи и всъщност става красива. Тогава, само в този вариант, мъжете я харесват, защото тя е красива, защото тя си влиза в нейната роля.
ако мъжът е в женска енергия, той няма да може да се промени. Затова той трябва да, да спази принципа в мъжката енергия, а принципа на мъжа в мъжката енергия е когато се бори, т.е. когато постига победи. Обаче победите се случват само защото има жена до него, която го вдъхновява. Ако жената му казва, че той не струва, много вероятно е той да не постигне победа и да е отчаян и тогава да иска да мине в женска енергия. Много хубаво е, въпросът е супер, защото как жена може да стимулира принцип на мъжа да влезне в мъжката си енергия, когато мъжът стане герой за нея. Тя трябва да направи така, че да го хвали, да му повдига самочувствието, духа и да го вдъхновява. Защото вдъхновението се случва само с контакт между противоположните полюси. Там, когато има енергия на мъжката и на женската енергия. Иначе познанията и знанията, те могат да се случват, когато ние натрупваме от разстояние. Да кажем, в интернет може да се постигат изключително в момента да се натрупва информация и тя да стане знание, когато ние прилагаме. Но вдъхновението, това е винаги било принцип, в който се иска контакт, т.е. между мъжката и между женската енергия. Една жена може да вдъхнови друга жена, когато едната е в женска енергия, другата жена е в мъжка енергия. Когато си е направила принципа на любовта, на безусловната любов, на разбирането на света, какъв е смисъла на женската енергия, защото има души, които са в тела, които мъжката и женската енергия е 50 на 50. Има такива, които са 60 на 40. Ако искаме да продължим това означава, че това се случва само с достатъчно количество енергия. Няма как, ако мъжът е само в противоположната на него енергия, той да натрупва енергия. Имало е случаи, когато човек му се прекъсва линията, даже линията на живота му се прекъсва, обаче той успява да хакне системата. Как? Когато изведнъж става хомосексуалист. Какво означава това? Това означава, че той по някакъв начин изключва харченето на енергия, която хетеросексуализмът му позволява, за да изчерпи енергията, за да може той да си замине от този свят. А хакването на системата е когато мъжът променя поляритета, за да може да харчи по-малко енергия. Същото това нещо е и при жените. Много зачестиха такива ситуации, в които мъже и жени променят поляритета поради една единствена причина и тя е само за да не хабиме толкова много енергия. Надявам се, ти отговорих. Добра вечер, ако има още въпроси, пишете. Как една жена да появява повече женска енергия, Мони пише. Ами, принципът е да се радва. Как може да се радва, когато общува с други жени? Защо? Защото там тече лесно енергията. Танци, пеем, грижа за другите хора. Радва се за другите хора. Прави неща, които са свързани с това другите хора да се чувстват добре. По същия начин, както се грижи за детето. Направете си експеримент. Ако се грижите за други хора, така както се грижите за собственото си дете, все едно то си е ваше и вие така се грижите за другите хора, ще видите колко лесно ще влезнете в женската енергия. Тогава ще усетите прилив на тази енергия. Това ще ви даде сила да може Вселената да ви сканира, за да разбере колко е силна вашата енергия, за да може насреща да ви изпрати партньор със същата тази енергия. Това е един от принципите, в който жената може много лесно да си намери мъж, защото
Защото енергията е решаваща. Енергията търси енергия, за да може да продължи рода. И особено ако двамата са в хармония, т.е. в уроци, винаги има подходящ партньор. Ако човек няма достатъчно енергия, партньора така не се случва. Докато човек дигне енергията си, за да може да направи тази връзка. Служене към други, доброволно служене. Доброволното служене отключва духовните таланти на човек. Когато една жена се радва на живота и когато говори мило, когато е любезна, когато се чувства жена, тя се разхубавява. Тогава, повярвайте ми, веднага мъжете ще откликнат. Най-малкото ще почнете да получавате комплименти за дадени неща, които никой до сега не ви ги е правил. Принципът е един. Просто направете така, че все едно сте майка. Така, че все едно принципът е да дадете живот. Защото както давате живот, принципът, че може да го отнемате този живот. И той, Твореца, Създателя, го е дал на жените и той го е дал с основание, защото само в емоция жената може да наскърби до такава степен на друг човек и той да страда по рода, по целия род. И това обаче е проблем, защото започва да страда и детето. Това е изключително важно да се знае, в никакъв случай да не се изпитва агресия, омраза, ненавист към други хора. Защо? Защото много често дамите отиват в работа и там в мъжката енергия започват да гледат какво правят мъжете. Защо? Защото те са уж силния пол, което не е вярно. И те копират мъжете. Няма смисъл да копират мъжете. По-скоро е хубаво да се научат как да завързват отношение. Една жена много лесно може да сменя стотици работи. Защото принципа на жената е да си намери лесно работа, защото принципа е в комуникацията, в социалното общуване. Обаче жената не може лесно да си намери мъж, което е принципа и на мъжката енергия. Мъжката енергия много лесно може да си намери работа. Тоест, не може да си намери работа, а лесно може да си намери жена. Точно обратния принцип на женската. Защо? Защото в работата мъжът трябва да има воля, трябва да побеждава, трябва да развие качества, смелост, упоритост, гъвкавост, отговорност към всичките тези неща, за да може да се прибере в къщи и да има всичките тези, тази цяла енергия, която е придобил по някакъв начин от работата. Защото мъжът, когато се прибере в къщи, той е реално погледнато си почива. Защото се е трепал прекалено много, а жената точно обратното, вкъщи като се прибере, започва да шета, да готви, да оправя разни неща, защото ако тя е спазила принципа да си почива навън, в психическата енергия с приятелките, тогава на нея и остава енергия да може вкъщи да го направи това с партньора. Тогава могат да си говорят за тези енергии, тогава могат да се подкрепят, за да може да лесно да минават напред в вдигането на нивата. Така, Виолета, пишеш сега, разбирам, че съм в мъжка енергия. Няма лошо да човек да е в мъжка или в женска енергия. Въпросът е да подходиме с знание, с разбиране, защото принципът е да разбереме защо е душата. Душата ни помага изключително много с енергия. Душата събира енергията, която сме натрупали от днешния живот тук и сега с сензорите, които имаме, за да мога да създаде чувства. Тя усеща тези чувства, записва ги като опитност, прави анализи в менталното пространство, където се появява осъзнаването. И тук е много важно осъзнаването да не е в бъдещето, защото когато е в бъдещето, там изтича енергията. Представете си, да почнем да предсказваме бъдещето, което не е правилно, защото тогава не сме свързани с сетивата си и с чувствата, които изпитваме, докато
сме в света, в който живеем. Тогава сме директно в някакво пространство и нямаме чувства. Тогава това е лъжовно. Ако ние сме прекалено дълго време там, се появяват и паника, атаките, защото това е свързано с бъдеще, което не съществува. Ние нямаме основата, нямаме базата, на която да стъпиме с чувствата. Точно за това ние е хубаво да разберем какво е това покаянието. Покаянието, в което да се покаяме за чувствата, които сме изпитали, а не за това, което се е случило като действие, като постъпки, които сме направили. Ако усетиме назад във времето чувствата, които сме изпитали на зададена ситуация, ние много лесно може да ги изчистиме. Защото чувствата, които изпитваме, това е с нашето тяло. Тези записи е хубаво да се върнем назад и да разбереме защо са се появили, които да дадат нашите постъпки, които да дадат и промяна на нашето обкръжение. Тогава работи покаянието. Тогава е това осъзнаване, за което говоря. Така, Вера пише как да повишим женската енергия на работа и как да ги съчетаем. Супер, аз мисля, че го споменах, ако пак ще се върна за кратко. Женската енергия е свързана с общуването, с комуникацията. Направете връзка с всички в работата, в която работите. Радвайте се, направете добри връзки, защото жената е много силна в това нещо. Когато направите добри връзки, не се обиждате, не се потискате, че имате ограничаващи вярвания, че не струвате или че нещо не е наред в вас. Всъщност знаете, че принципа на работата не е женска енергия. Принципът на работата е мъжка енергия. Когато отивате да работите, вие използвате мъжка енергия. Ако го направите по принципа с женската енергия, създайте връзки, създайте отношения, радвайте се, направете връзка и приятелства в работата, които да прераснат след това в такива връзки, които да са извън работата, защото може да прераснат в йога, пеене, танци, рисуване, креативни дейности, които са свързани изключително само с женската енергия. Женската енергия е създадена за това нещо. Да се радва да направи връзка. Женската енергия прави връзка на всичко с всичко. Мъжката енергия не може да го разбере това нещо. Мъжката енергия прави една връзка. Работи за това нещо. Отива, побеждава, сцепва се, умира. И това е мъжката енергия. В смисъл, ако мъжът влезне в женската енергия, той започва да прави такива схеми и почва да разбира как работи женската енергия, което е принцип като цяло на мъжа да разбере какво е мъжката и женската енергия първо в себе си и след това да разбере какво е мъжката или женската енергия в партньора. Тогава идва голямото ниво, в което се появява детето, за да може да научи младите да развият любов помежду си, да открият божествен принцип. Съчетаването на мъжката и на женската енергия в работата става, когато разберете повече за ролите. Тези роли в живота, с помощта на тези роли, ние сме говорили за това нещо, намерете го назад във времето, аз набързичко ще ви го кажа. Тези роли променят нашите ограничаващи и вдъхновяващи вярвания, които променят нашите навици и умения, които съответно променят нашето поведение и оттам автоматично се променя и нашето обкръжение. Няма нужда да пипаме. Само с работа в ограничаващите и вдъхновяващите вярвания, реално погледнато, ние можем да променим нашето обкръжение. Как? Ако сменяме ролите и знаем бързо да сменяме, особено дамите, които много бързо сменят от една роля в друга, тогава те много лесно могат да сменят от роля в роля и да знаят, че когато се приберат вкъщи, не е добре да са в ролята като
работа, а да са в партньорските взаимоотношения, за да може така да партньорите да имат възможност да комуникират и да се дигат взаимно, т.е. да има базата на личностното усъвършенстване и развитие. За да може да се появи енергията, която да даде енергия на поколенията. За да могат да ги отгледат с любов. Защото ако няма любовта и двамата са настрани, трябва тази любов като енергия, душата трябва да я събере от някъде, за да може да я приложи, за да може да се осъществи бъдещето. Добра вечер! В напрегната ситуация, когато виждаме другия човек в мъжка енергия, какво е добре да се направи в такъв момент? Ако говориш за жена, която е в мъжка енергия, най-вероятно е така. Първо, както казваш, напрегната ситуация, първото нещо, което трябва да направим е да махнем напрежението. Как се маха напрежението? С думи като похвали. Как ти мина деня? Какво мога да направя за теб, за да може денят ти да бъде по-добър? Вижте колко просто от срещната страна е първо в шок, особено ако няколко дни е било така в напрежение. Когато сърцето говори към сърце, веднага се разбират. Когато е заангажирано към любовта, към това, че наистина си заангажиран към нея, тогава тя ще ти откликне и тя ще се отвори. Когато се отвори сърцето, искам да ви кажа, че първото, което излиза от там, е обидата. Първото нещо, което излиза от сърцето, когато се отвори към другия човек, това е обидата. Може да не е въобще от теб, може да е нещо, което е свързано с нейната работа, може да е свързано с нещо, което се е случило в нейния живот. Но мъжката енергия много вероятно да е натрупана от работата, която се занимава. Пак казвам защо? Защото тя иска да избяга от това да бъде в силна енергия в женската, от неразбиране, от това да храни, да се грижи, да създава поколения. А това нещо се е случило, защото поколение наред, по една или друга причина, е имало агресия. И ние непрекъснато си променяме мъж-жена, мъж-жена, един път сме мъж, другия път сме жена, за да може душата ни казва: е, сега трябва да си научиш урока в този живот, какво е женската енергия. И пак, като жена, влизайки в женско тяло, влизаш с принципа на мъжа, защото това знаеш от преден живот, да кажем. Обаче в случая принципа е съвсем друг. Трябва да е хубаво да разбереш кои са основните принципи на женската енергия. Нека там да дигнеш като цяло нивото и тогава по-лесно можеш да разбереш принципа на женската енергия и на мъжката енергия и да го няма обвинението, да няма агресията, да няма обидата. Тогава всъщност реално погледнато ние чистим от сърцето си. Когато жената упражнява контрол, това засилва ли мъжката и енергия? Благодаря. Да. Точно това е един от принципите, в които на жената е дадена и мъжка енергия. Защото няма как да няма мъжка енергия, защото когато остане сама, тя трябва да има принципи, за да може да се справя в единството. Проблемът е, ако прекалено силно стане контрола и желанието, тя не знае къде да спре и това да
прерасне в повече от 50% да има мъжка енергия. Контролът наистина е нещото, което ние хората не разбираме до кога трябва да упражняваме. Защото никой не иска да контролира, да бъде контролиран, а повече иска той да контролира. А принципа на единството, на безусловната любов, е да няма контрол. Тоест, смисъл е тая дума да изчезне от речника ни. Това е да разбираме, че мъжът има неговата енергия, мъжът е твърд отвънка и е мек отвътре. Ако жената разбере, че само с добро може да промени мъжа, тогава тя няма да иска да го контролира в мъжката енергия. Тя по-скоро с мекота, с лъчезарност, с нежност, с грижовност ще му влезне под кожата и ще го промени, ще го омекоти. Защото мъжът отвътре е изключително мек. Той е твърд отвънка. И обратното, жената е изключително мека отвънка и твърда отвътре. В смисъл, няма как жената да промени характера си, но може да разбере как работят мъжката и женската енергия. Тя се опитва да си променя характера, пак казвам, защото влиза в мъжката си енергия. Тя ни пита още каква е връзката с пола на децата към родителите и ако родителите са искали момче, а се ражда момиче, това как влияе на енергията на детето. Това с искането ми е много винаги било смешно. Едно е да искаш, друго да можеш, трето да го направиш. Имаме една такава поговорка. Ако е силна енергията на мъжа, се ражда момиче. Ако е силна енергията на жената, се ражда момче. Това е принцип и в който ако се роди пък момиче, жената предава информацията по женска линия. Тази психична енергия, тази емоция, за която говорих, е копия. Баба, майка, прабаба, дъщеря, внучка, нали? И всичките им се случват едни и същи неща, докато някой не се светне да каже стига толкова, аз искам да изчиста това нещо. Тази психична енергия стига толкова сме в рода сме си я прехвърлили. Нещата се случват с това да може да овладеем базата и основата на личностното развитие. Затова първо личностно да се усъвършенстваме, след това да се да кажем да създаваме семейство. Защото ние го правим точно обратното. Първо се жениме, без да имаме натрупана опитност. Какво е личностно развитие, как се случват нещата, какво е душата, какво е тялото, какво е духа, каква енергия се раждат близнаци. Или силно. Наистина и майката и бащата трябва да имат много силна енергия, защото урока, който трябва да научат, е хубаво да научат в този живот, е по две. Безусловната любов. Тоест, всяко дете, което се роди, реално погледнато, учи родителите си на любов. Това е принципа. Семейството да дадеш принцип, в който има любов. Ако имаш липса на любов, тогава жената забременява. С принцип да разбере повече какво е това любовта. Защо? Да се грижи. А не да ходи да работи, да контролира някой. И след това те да и го връщат. Любов, грижа, всеотдайност, ласки, мили думи към всички хора. Тогава жената се разхубавява и започват комплиментите и тогава много лесно си намира мъж. Принципа на мъжът пък е по същия. Ако той е отговорен, има работа, стреми се, знание, съответно има принцип, в който вижда, че напред във времето къща или там апартамент, нали, работи за това нещо, той е много харесван от жените.
защото виждат принципа и енергията. А иначе с близнаците, вие знаете, че това се случват и по родова линия, защото по родова линия, ако някъде назад във времето е имал принцип на това да се разбере двойния принцип на любовта, тогава се повтара, защото някой не си е взел урока. И това е принцип на, аз би го казал, не толкова по генетичен път, а по-скоро душите, когато идват, те подписват договори и влизат в семейство, които наистина този принцип се спазва. Но може и за първи път да участват в такъв принцип на това семейство, като кармична зависимост говоря. Така, Теди пише, в коя енергия е по-добре да сме, ако преминаваме през трудности и когато децата, които жената роди, са повече от едно, например три, една колеги натоварва с родова карма. Благодаря. Няма по-добре. Не е необходимо да сравнителните степени, ако ме питате мене, по принцип ги забравете в речник. Защо? По-добре, никой не знае кой е по-по. Това е разделение по-скоро на мозъка ни. Затова в единия случай ние взимаме една опитност, в другия случай взимаме друга опитност. Това е принципа, който трябва да спазиме. Ние ги притежаваме и двете енергии, пак казвам, вътре в нас. Ако нещо не ни харесва в партньора, това означава, че ние трябва да променим нашата енергия вътре в нас частично. Защото ние частично опознаваме Божия свят, Бог, чрез това, което виждаме. Защото то не е подредено вътре в нас. Ако го подредиме вътре в нас, като махнем всички претенции, които имаме към противоположния пол, тогава ние се балансираме отвътре. Когато се балансираме отвътре, тогава много лесно почваме да комуникираме с срещуположния пол. Жената дава съдба. Жената дава съдба. Какво означава това? За всеки мъж е хубаво да издържи трудния характер на жената, защото тя дава съдба. Ако той избяга, реално погледнато, ще му се върне по същия начин. По някакъв друг начин. И така не може да бяга вече. Така енергията му намалява и след това, за да може да премине, за да не си замине от този свят, трябва да стане хомосексуалист. Колкото и странно да звучи това нещо. Разбрах, че го има и това нещо като читване на системата. И което се случва в днешно време. И ако децата, които жената роди, са повече от едно, не ги натоварва еднакво с карма, защото имаме програми, които са 4 стадия на раждане и 4 стадия на смърт. Самсара, колелото, сетете се, ако не сте гледали едно от миналите видеа. Там си имаме програми. Имаме програми на душата по кармична линия, която тя си носи. Имаме програма на родовата линия. След това имаме програма, която майката и бащата, докато гледат детето до 120-я ден, влияе на това човешко същество. След това започва този първи принцип на смърт, в който ние трябва да разбереме кои са принципите в това да... Какво трябва да направим, за да не затваряме колелото на самсара? Какво да направим, когато душата ни излезне? Какво трябва да направим, какво трябва да сме научили за единобожието, а не за езичеството, защото при езичието имаме разделяне той-тя, винаги имаме борба на противоположностите, а безусловната любов и единобожието
различни думи използвам, защото някои хора се притесняват от религията. Религията е създадена, когато ние сме забравили какво е това жертва. Ако човек знае какво е това жертва, защото семейството е жертва, това да се грижиш за жена, за дете, за това да ходиш на работа, това си е чиста жертва. Е, това е нещо, което е изключително важно да постигнат двамата партньори, т.е. душата в мъжката и женската енергия. То е принцип, в който да знаеш какво е това да жертваш себе си, за да може да не ти е лесно, защото в трудностите ти всъщност израстваш. Със сигурност, три деца означава, че три пъти повече трябва да работи жената за любовта. Без компромиси. Влиза и започва да играе. Това е нещо, което мога да ти кажа. Мария пита, защо имам повтаряне при избора на партньор? Модел на мислене ли трябва да се промени, за да срещне човек различен партньор? Как се създават хармонични взаимоотношения? Благодаря. Що ми има повтаряне, означава, че нещо в теб вътре не си подредила по някакъв начин, за да ти се появява. Или ако се появява, то може би, ако работиш личностно, то не е в същата степен. Затова можеш да говориш с партньора. Модела на мислене е по-скоро модела на осъзнаване, защото осъзнаването е принцип на чувствата. Как чувстваш света? Ако ти го чувстваш по същия начин с този партньор, да направиш анализ как си го чувствал с предишен партньор, тогава правиш анализа, осъзнаването се появява, душата си взима опитностите. Хармоничните взаимоотношения се създават, когато, пак казвам, когато всъщност днес не сме го казвали, не съм го казвал, това е свобода. Свобода на партньорите, даваш това, което искаш да получиш. Първо го даваш и след това го получаваш. Ако не си харесвате съдбата, променете вярата. Жената дава съдба, мъжът дава съдба на жената. Ако нещо не ни харесва, това означава, че трябва вярата да бъде променена в това един от Божие. Как се дига вярата? Вярата се дига с правилна молитва. Т.е. ние нямаме, защото всъщност искаме прекалено много, а не знаеме как да се молим. Т.е. не знаеме правилни молитви и какви да са мислите в главата ни, за да може да се осъществи това, те наречено единобожие или безусловната любов. А това, което Ани спомена ти, е с контрола. Т.е. махнем ли желанието да контролираме, тогава най-вероятно много по-лесно ще се случат и нещата. С какво да мога да направя денят ти по-добър е едно доста интересно отношение към партньора. И така, жената силно чувства истината, но по принцип трудно я следва. Докато при мъжа, точно обратното, той въобще не чувства кое е истина, интуицията там не е засилена, но пък изключително лесно следва правила, закони, подредба, воля. Затова е хубаво, ако иска мъжа да засили мъжката си енергия, да има схема и принцип, в който отива на обреди, ако искате някакви неща, които са свързани с схема. Т.е. трябва да има структура и схема на последователност на следване на нещата. Ако е фитнес, това засилва мъжката му енергия. Днес ще направим
тези 5 минутки, които остават, едно медитативно упражнение, което всъщност реално погледнато е за премахване на обидата. Затова, приятели, тези от вас, които искат да го направят това медитативно упражнение, точно сега, тук и сега, нека да отворят чувствата си, сензориката, като всъщност затворят очите си, и чувствата, които изпитват, са от другите сензори в тялото. Тоест, затворете очи и насочете вниманието си навътре. Тези от вас, които искат, разбира се, другите хора, благодаря за подкрепата, за това, че бяхме заедно. Напишете вашите коментари, как се чувствате. А сега, като сте вече вътре в тялото си, концентрирайте се в дишането. Дишвайте и издишвайте. Бавно, постепенно. Усетете как влиза енергия във вашето тяло и как излиза цялото напрежение. Отново дишайте енергията и я разпределете в цялото тяло, от главата до пръстите на краката. Усетете как тялото ви става по-леко. Вие се отпускате. А сега бъдете в центъра на главата си, където е епифизата, и бавно по шийните прешлини, по гръбначния стълб, леко в ляво, влезнете във вашето сърце. Вие вече сте в сърцето си. Докато сте във вашето сърце, почувствайте мира, спокойствието, баланса. И сега си спомнете всички случаи, когато сте се обиждали на баща си. Усетете гордостта, която сте имали. Усетете контрола, усетете тази енергия на обидата. А сега простете. На този процес поискайте прошка от баща си, поискайте прошка от тялото си, поискайте прошка и от действието, от събитието. Усетете как се свързвате с божествените енергии, които влизат във вашето тяло. И вижте как тази обида излиза от вашето сърце. Усетете облегчението. Усетете как всички обвинения, претенции излизат от вас. Благодарете на сърцето си, на всички енергии, които бяха с вас. И сега същото това нещо го направете с вашата майка. Вижте всички случаи, когато сте се обиждали на вашата майка. Отново усетете болката, скръбта, сълзите, страданието. Усетете тяхната енергия. Отново поискайте прошка от майка си, от тялото си и от събитието. Усетете тази енергия и вижте как
се освобождавате от нея с помощта на божествената енергия, която влиза във вашето сърце. Усетете се силни, усетете енергията във вас, усетете се чисти, спокойни, балансирани. Вижте сърцето си как е много по-чисто, леко и в хармония и баланс. Благодарете на тялото си, благодарете на всички енергии, които участваха в премахването на обидата. И бавно се върнете в центъра на главата си. Раздвижете пръстите на ръцете и на краката. И когато се почувствате готови, се върнете бавно тук и сега. Приятели, благодаря ви, че направихте тази медитативна практика за освобождаването на обидата от нашите родители, което е изключително важно. Може да споделите как сте се почувствали. За всички от вас, които искат да продължат, ще пусна линк в събитието отгоре за медитативни практики. Особено препоръчвам тази медитативна практика, която е свързана с повишаване на енергията в тялото, където има връзка с душата, с елементите, 5 елемента в нашето тяло. И с помощта на нея ние по-лесно взимаме решение и виждаме къде се намираме. Благодаря ви много. Полезно. Напишете кой как се чувства, какво се е случило при него. Напишете и въпроси, които са интересни за вас, за да може другия път, другия четвъртък, да направим тема, която да е подходяща, която да е, разбира се, по-подходяща за по-голяма група от хора и на която да може повече хора да се интересуват, разбира се. Се почувствах леко. Простете, ако по някакъв начин съм ви засегнал, нагрубил, желанието ми е било да дам само информация и да постигнем единение. Благодаря още веднъж и до нови срещи!